Ето ли нас, уважаеми зрители, Роската Яса от Ивачваров, в едно предаване, в което ще изкажеме, ма както се казва, другарски благодарности. Мене едно време по партийните и по космоските събрания, трябва да благодарим на другарите от село Стефан Караджово, нашите бойни приятели Чичо Кольо и бате Иван, на които се обадиха онзи ден и те казаха, откъде, заклали сме тук едно много говедо, какво искаш? И аз казвам, месо искаш, викам, не, пистало ми от месо. Ма може ли някакви крантийки да ни носеш? Дропче, сърчице, шкембенце, бъбречета, някои друга опашчица. И получаваме дарове от село. Ця, някой носи цветя. На мене ми пратиха едно шкембе, плюс това сварено, вакуумирано. Което улеснява. Улеснява цялата работа. И аз с това шкембе, мили приятели, ще ви направя една от най-вкусните рецепти, които съм ял. Една версия на така наречения прословута трипа а ла романа. Шкембе по-римски. Само, че няма да е с паста, а ще е шкембето, представете си, като лазаня. Уникална рецепта. И понеже нашите приятели не ни донесаха само каратия, ни докараха и ето тези истински странджански дюли. Ама не от тези зелените, дето са брали много рано. Погледнете ги, какви жълти, прекрасни дюли поседяли в онази тъмната, студената стая, с целия аромат на късната есен. И Роската каза, мама ми ги правише много вкусно, моля ти сега аз първи да сготвя дюрите, а след това ти прави твоята лазаня. И така, ето предаване, в което готвим подаръци от нашите приятели от село Стефан Караджово, дюли ала на мама и трипа ала романа. Загряваме един тиган на котлона, който след малко като се затопли, ще го спра, за да сложа вътре маслото и да се разтопи нежно и бавно. Дюлите са добре измити, защото ще ги готвя с обелката, с кората. Важното за тях е обаче да се махне сърцевината, защото е много груба, много твърда, а от сърцевината спокойно можете да направите чай. Чай с малко билки или други подправки става нещо много вкусно, нещо между чай и компот. Ето и аз ще процедирам по този начин, ще си сваря един ароматен чай. Между другото, Ути каза, че тази рецепта е ала мама. Има нещо такова, защото майка ми прави много вкусна тиква по този начин, с масло, малко захар, яйца, прясно мляко и ванилия. Аз, вдъхновен от тази рецепта, ще направя дюлите по подобен начин. Само че дюлята е доста по-твърд плод. Затова първо ще ги изготвя малко на котлона, след това ще ги прехвърля в фурната и ще направя тази млечно-яйчена смес заливка, която ще я сложа по-накрая. Режа ги ето на такива купчета. Слагам сега да загрява масло, да се разтопи. Едно цяло купче масло, 125 грама. За килограм и малко дюли ще бъде идеално. Когато нарежете дюлета, ако има време, в което тя трябва да постои в досег с въздуха, полейте я с капки лимон, за да не потъмнява, защото това се случва много бързо. Аз обаче веднага ще я сложа в тигана. Маслото е почти готово. Слагаме вътре и в този момент ще сложа един стрък розмарин, който ще се опари от маслото и ще го вкуси. Няма да прекалявам с времето, в което го държа вътре, защото ще стане прекалено агресивно. Цопнах го в маслото, отгоре слагам дюлите. Вътре можете да сложите най-различни аромати. Разбира се, можете да сложите канела, карамфил, някакви цитруси. Аз ще сложа само малко кора от мандарина или портокал, каквото имате под ръка. Аз в хладилника намерих мандарини, затова на ситното ренде свалям кората на две мандаринки. Разбира се, че можете да изцедите сока и него да сложите при дюлите, но ще има по-голямо количество сироп, който аз искам да елиминирам до известна степен, затова слагам най-ароматната част.
кората. От време на време трябва да разбъркваме дюлите, за да могат хубаво да се натопат в маслото и да се пръжват в него. От дюлите стават страхотни желета, нектари, компоти. Затова не пренебрегвайте този сезонен плод. Точно сега му е времето. Има го навсякъде, по магазините, по пазарите. Ме струва скъпо, много траен плод е. На стайна температура можете да го държите минимум месец. Не на прекалено топло, разбира се, но когато е в тази кондиция, както моите дюли, спокойно може да издържи месец, дори и два домашни условия. Готвя ги на котлона в маслото не повече от 10 минути. Когато усетите, че започва да омеква дюлята, подправете я с малко захар и лимоновата кора. Преценете сами колко захар да сложите, тъй като тя е доста сладка, има лек кисел момент. Аз на килограм дюли и на едно пакетче масло ще сложа не повече от 120-30 грама захар. В този момент я слагам, когато е почнала да омеква, разбърквам внимателно. Вече клончето розмарин започва да опада, така че той е дал аромата си в маслото. Махам го, не е нужно повече неговото присъствие, за да не прекалим. От маслото, сока на дюлите и от захарта се получи един сироп, в който започват да се готвят по-активно дюлите. Готвя още няколко минутки, след което слагам настърганата портокалова или мандаринова кора и прехвърлям в една тавичка, за да влязат дюлите в фурната. 200 градуса е фурната с вентилатор. Оформям ги ето така, ще ги вкарам в нея, за да могат да омекнат още веднъж, да се позапекат и да не се разпадат в тигана, защото в тигана трябва да се бъркат повече, което неминуемо ще започне да ги разкашква. Затова ето така, 200 градуса във фурната за 10-15 минути. През това време ще си направя млечната смес и ще видите какво следва. Ама че красота! Така, сега, какво следва? Взимам малко брашно и една такава финна цетка и поръсвам с брашно, така че леко ще обере влагата и в последствие ще се получи една страхотна коричка, ще видите. Хубаво е да слагате с цетка, за да може да не влезе много брашно и да стане на грашки. Количеството е не повече от 2 супени лъжици, буквално като сняг. Вече никакво бъркане на тези дюли, защото ще започнат да стават на пюре. Сега, 300 мл прясно мляко, 5 яйца, и малко ванилова захар. Ако имате истинска ванилия, шушулка, сложете, но аз имам бурбонска ванилова захар, идеална. Разбърквам добре. И заливам внимателно. Ето така, равномерно. Маслото избива на повърхността, което е нормален процес. Вкарвам във фурната, вече ще я намаля, няма да бъде на 200 градуса. Ще я намаля на 160 и тези дюли влизат вътре за 30, 35-40 минути. Вие ще ги познаете, когато са готови. Тъкмо утре ще има време да си приготви шкембето. Дюлите на моя приятел охаят великолепно. Да видим как ще се справим и с шкембето. Представете си, лазаня с шкембе. Не сте се сещали до този момент. О, ял съм тази рецепта в едно малко ресторанче в един от старите полувяхнали, леко мърляли квартали на Рим. Прекрасна малка територия, в която правиха
тази прословута римска рецепта с лазаня. Всъщност, Рим едно време е бил мястото, където са се клали най-много животни и съвсем естествено е кухнята, особено на по-бедните квартали, да е била именно базирана върху карантията. Вижте колко удобно, когато шкембето е подварено, измито и направено. Ето, дойде в един вакуумиран плик и аз смятам, че ето това количество ми е абсолютно достатъчно. Останалото ще си го вакуумирам и в някои от следващите наши предавания ще го сготвя на някоя друга интересна рецепта. Но сега, революционното, нещо за което не сте се сещали, между другото по света се правят дори и колбаси с накълцано шкембе от типа на пачите. Много са вкусни. Аз хващам и това шкембе на по-едра решетчица, разбира се, го смелвам. Много важно е шкембето да бъде добре измито и хубаво сварено. От тук нататък всичко е лесно. И не се притеснявайте, че няма да имате от бульона при варенето на шкембето. Той, както винаги съм казал, е от карантия, субпродукти. Не е най-полезното нещо. И ако го замените с хубав говежди бульон, нещата определено ще станат много вкусни. Дори от такова шкембе си направите една леко подлютена с много чесън шкембе чорба. Но днес задачата е малко по-друга. И понеже на шкембето винаги има нужда да му се помогне с малко подправки, с малко мазнинка, с вкусове интересни, дори с интересни мазнини, ето, тук ще сложа една от тази, подобна на чоризото, но италианска раденичка, в която има и сланинка, и много пикантни пипери. В комбинация с шкембето ще излезе определено нещо много сполучливо. Просто един вид, както при всеки сос за паста, за спагети или за всичко подобно, почисти хладилник. Ето! Нашето шкембе е прекрасно смляно, заедно с чоризото. Просто трябва да го направим още по-вкусно, като сос за лазаня. Както се прави, например, болонез, прословутия сос. До днес го правим с смляно шкембе и някакво ароматно, по-добре пикантно или пушено колбасче. Значи, когато шкембензето се позапържи, ще стане по-вкусно, старо правило. И все пак, италианците, както се казва, са го измислили, да стане още по-интересно. Как да направим сосът за лазанята? Тук можете да вкарате цялата си фантазия, импровизация и всякакви такива съседски слухове за това, както знаете, една комшийка ми каза. Лично аз ви предлагам да направите това шкембе последният начин. Да е леко пикантно и да е хубаво червено, но не прекалено доматено. Знаете ли какво ще сложа първо в хаванчето? Ето тези сушени и мариновани в зехтин домати. Някой друг каперс, ако попадне в тях, понякога те са мариновани заедно, слагайте го тук, имам един каперс, но дръжката няма да я слагам. И разбира се, чесън. За това количество, горе-долу за около 6 човека ще излезе тази лазаня, че да не казвам и за повече, поне 5-6. Аз ще ги сложа всичките тези главички. Защо? Защото те тепърва ще стават меки и техният аромат няма да е агресивен. Хващам ето това чукало и внимателно превръщам всичко в кашичка. И ето, тази великолепна микстура. Погледне как красиво изглежда. Синтезирания вкус на сушения домат, намачкания чесън, овкусения зехтин. Всичко това заминава при нашето шкембе, което тепърва става все по-интересно и по-вкусно. Сега, от сухите подправки, които обикновено се използват за доматени сосове, трябва да си изберете една. Не да сложите и мащерка, и риган, а някои биха сложили и чубрица. Не, мили мои. Трябва ви една. И аз смятам да полекувам това шкембе. Виждате ли как хубаво започна да омеква, да става по-гъсто, когато се запържва. Да го излекувате с истински риган. Ето я тази прекрасна зелена подправка. Не жалете количеството, може да сложите и повече. И тук намерих едни сушени домати с билки. Идеален вариант за средиземноморско италианско готвене, защото има всичко, от което се нуждае един такъв сос. И за да започне да ври по правилния начин, тук задължително капваме
малко водичка, но не преуводнявайте соса. Не го карайте да бъде чурбаляст. Виждате ли? Леко гъст, за може чесънчето, домачетата да повърт, може да намалите огъня и започвате да слагате все италиански неща вътре. Например, хубави маслини, на които им махате костилките и ей така много артистично ги слагате вътре. Не пренебрегвайте тези вкусове, не ги мислете за вторични или за третични. Казвам ви всичко това, за да не предозирате всяко едно ваше ястие с прекалено много подправки. Те са срам за майстора, много пъти съм ви го повтарял. И затова тук сложих все интересни аромати, но аромати, които могат да бъдат отчетлени. Този на маслините, този на доматите, интересен аромат, този на мащерката. И разбира се, всичко това трябва да бъде подкрепено с малко пикантност и още домати. А черното пиперче е направо задължително. Пикантността, за която говорих, защото поне в нашите разбирания, шкембето винаги трябва да е пикантно, идва ето от тези много добри за готвене, както им казвам аз, косми от люти чушки. Те са изсушена суха люта чушка, която слагам по този начин. Разбира се, малко червено пиперче, за да обагри сосът по най-подходящия начин и жадуваното, блинуваното черно пиперче и естествено сол на вкус. И когато тази амалгама стане вкусна, чак тогава слагам вътре и финалният штрих на трипа Alla Romana, който се казва пасата. Домати, които са пасирани във вид на сос. Бум! Готово! И оставам цялото това чудо да клокне и да се позгъсти. Като говорим за сгъстяване, всяка една добра лазаня се нуждае и от един омекотител и сгъстител. На базата на бешамел с мляко, малко брашанце, малко масълце, да, в лазанята има и масълце, и задължително кадифейното погалване от сметаната. И запомнете нещо от мен. Брашното трябва да е запържено и леко да е клокнало в прясното мляко, за да не суровее. Чак тогава онази важна тънка струйка със сметаната, която не трябва да е прекалено тлъста. Виждате ли? Идеална кашичка. А когато добавим и сметаната, се случва магията. В големите хипермаркети продават една моцарела, която е по-скоро индустриална, за пици и за лазания. Тя с оригиналната моцарела няма почти нищо общо, по-скоро е някакъв далеча родина на кашкаварите. Затова си позволявам да взема най-нормален кашкавал и да го вложа в тази лазания. За мен лично няма особено голяма разлика, да и ще е моцарела, особено когато не е отгоре, а е вътре и се е разтопила между кашкавал и онзи продукт, който ни продават вместо моцарела. Виждате ли? Тук нещата се случват много бързо. Погледнете. Идеална гладкост. Напомпана с прекрасни вкусове, нежни и достатъчно вкусни. Така че да сгъсти този сос, да го направи истински кремообразен. Между другото, техника позната по цялото Средиземноморие, като почвам от Италия, минавайки през Хърватска, цялата Далмация, Гърция, разбира се, всички тези мусаки, които правят те, са с подобен пастицио сос. Всичко това, което вкарваме във фурната, да било с картофи или с паста, или с ориз, или с пържени патладжани, се подсилва с този сос. Затова ханшът на средиземноморските жени е символично амфорен, голям, обилен. Затова те подхранват своите тела именно с този сос. Има една система, в която се слага сос, после се слага бешамел, после се слагат кори и така нататък. Аз минавам по бързата процедура, където този сос се монтира с бешамела. Ох, ох,
И който ви каже, че с шкембе не може да се направи лазаня, да ми се обади. Вижте сега колко красиво стана. Имате предвид, че брашното, което сме сложили вътре, не е много. Няма да бие на брашно този сос. Не се очудвайте, че сосът е сравнително по-рядък. Защо? Защото влагата в него, в истинския смисъл на думата, трябва да сготви корите. Как редим? Две са теориите. Някои редат първо лазаня най-отдолу, имам предвид кори и после сос. Други пък слагат от соса и после слагат корите. Както ви се харесва, аз лично ще ви препоръчам на дъното на тавичката и в двата случая да сложите малко зехтинче и хубаво с пръстчета да намажете. Едно такова намазване ще предпази всяко едно печиво от каквото иде залепване. И така, слагаме корите. Даже може би така ще дойдат по-добре. Дори и да има някоя малка дупчица, не се притеснявайте. Вижте, нашия сос стана по-бял, не защото червеният пипер намалява вътре, а защото добавихме бешамела. Ох. Имам достатъчно сос, апропо. А колко слоя ще направите, разбира се, зависи от това колко е дълбока вашата тава и колко паста, респективно кори от лазаня, искате да сложите. Някои обичат с повече кори, други с по-малко. Гледайте да е около 1 сантиметър, защото имайте предвид, че и листата от лазаня по един или друг начин ще набъбнат. Това, че кората е леко щупена и някъде има не до там плътно парченце, въобще да не ви притеснява. Редите, пеете си някоя хубава канцонета и се радвате на живота такъв какъвто е. А когато наблизо има вкусно шкембе, нещата категорично изглеждат стил Dolce Vita. А като казах Dolce Vita, десертът на Роската ще стане след секунди. Гледайте последния слой да е по-тънък, да не е много тлъст. И тогава още малко сирене, каквото намерите, както ви казах. Само не бяло сирене, може, моля ви. Въпреки, че има едни лазани, които се правят, поне аз така ги правя, с спанак, верде, които може да се сложи и малко извара вътре, става много вкусно. Погледнете! Това нещо те първа ще понабъбне, имайте предвид, защото корите ще се сварат, ще изпият всичката влага от този сос и лазанята ще стане изключително консистентна. А, лазана, ала трипа романна. Така, как печем? На не повече от 155, максимум 160 градуса, за да не почне да бълбука прекалено силно лазанята и целият сос да избухне във вашата фурна. Оставете в буквалния смисъл на думата да кри слабо и напоително, за да може пастата да измуча, както казах, водата и сосът, и кашкавалът, и бешамелът да се слеят в едно нещо наречено Великата Италия. Ще се видим след малко, когато ще сервираме и десерт, и лазаня. Не отричам, че това с дюрите обърнато стил тартатен, да, изглежда страхотно. Дюлата е един сравнително твърд плод, който сега се чудим какво да го правим. Идеята за този десерт е много добра. Защото идеята за моята лазаня също е много добра. Не, че ще си мериме идеите. До съгласете се, че не ви е хрумвало до този момент да си направите лазаня по този начин. Не виждам никаква причина това да не е вкусно. Вижте колко е сочна. Хубаво отделете от страните, защото понякога коричките леко закачат. Когато правите лазаня, може да оставите във фурната леко да отпусне, да врандиса. Тя става по-вкусна, дори аз имам една теория, че когато е леко притоплена, е по-вкусна. Ето я. Прекрасна, интересна, различна. Дай една виличка, моля се, оттам. И за себе си вземи. Ето, тук останало най-вкусното. Между другото, най-вкусното на лазанята винаги е ъгълчето. Корнер се казва на английски. Ъгълче. Влажно, интересно. Е как човек да не си сипе една чаша вино и да не каже
Животът е прекрасен, когато можеш да го подсладиш с някой добър приятел, с някоя добра дума от добра приятелка. И с чаша българско вино сме на върха на щастието си. И както са казали големите класици от италианското кино, Dolce Vita, което означава живота, трябва да ни достава радост и да е сладък. На здраве! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.